Представям, бързам да представя следващото видео с нашия колега Мишо Дюзев. Силвия Канин се срещнала с него, водещия на Пресечна точка. Много интересна тема на техния разговор за културата на спора. Във връзка с спора за жирафа. Юли, слушай. Ами, слушай ти, Крис. Добре. Разкажи ми за събеседниците ти в предаването. Те са доста различни като усещане хора. Случва ли се след ефира, примерно, да изпадат в спорове или пък тогава някакси да заровят томахавката? И понякога идват преди предаване, когато те се срещат, в повечето случаи се познават, но преди предаване са на различни позиции, дори малко по-остро така се държат един с друг. Но влизайки вече в ефир и срещата и с третия човек, защото ние каним трима души всяка седмица по трите актуални теми, а може би и аз, и водещи, и екипа, така ги предразполагаме, че те да се опитват да търсят наистина да надграждат мнението и коментара на човека срещу тях. Имало и по време на предаването, така са прехвърчали искри, да не ми се сърдят продуцентите, но понякога на рекламите е по-интересно в студиото. Трябва да почнем да снимаме и по време на рекламите, и после да излъчваме. Защото там наистина се развихрят, те някакси се успокояват гостите, като че ли, че няма ефир. И са и по-емоционални, и по-настъпателни. Ние се опитваме и работим заедно с тях, разбира се, за да се случва това и в ефир. Понеже в предаването понякога попадат хора, които не очакваме да говорят за политика или за такива по-сериозни теми, кажи ми, според теб, може ли всеки интелигентен човек да води приличен разговор на всякакви теми всъщност? Това е идеята на предаването. Тоест, благодаря ти, че ме питаш това. Много често в коментарите в социалните мрежи нашите зрители и хората пишат защо сте поканали този или тази дама. Те нищо не разбират от, да кажем, изборите в Щатите или Македония. Истината е, че всеки един от нас живее тук и сега, в това общество. И е интересно и за мен, и за останалите гости, и за зрителите, през него как минава новинарския поток. Наистина той какво мисли за изборите в Америка? Въобще вълнуват ли го? Или не го вълнуват? Или ако го вълнуват, какво е разбрал? И това, когато се сблъска пък с друг коментар и мнение, според мен става интересно. Кои са мечтаната ти двойка гости за студиото, които да изпаднат, но в сблъсък да бъдат? Сега тук не че ме затрудни, мога да кажа много различни неща, много различни гости. Със сигурност не искам да се стига до физически сблъсък. Това е гаранция. Виждали сме предавания, в които това се е случвало, ние предвид световен план. Така че не ми е това целта и на екипа, въобще не желаем да се стига до там. Но, например, бих желал да видя Румен Радев срещу Бойко Борисов в студиото на Пресечна точка. Пресечна точка се казва предаването. Кажи ми обаче колко пресечни точки трябва да имаш ти с някой, за да си станете близки. Понякога, или в повечето случаи, по-скоро имам късмета да разбирам човека срещу себе си. Ето сега ти си с маска, за която ти благодаря, че ме пазиш. Само очите. Очите говорят на човек. Дори понякога не трябва да си разменяме и думи, за да го усетя. Тоест на едно малко по-високо ниво. От просто разговор или от това да сме съгласни по една или по друга тема. Така че вълните, вибрациите. Се странно разпространен факт за мъжете с зелени очи, че влияе ли много на жените? Е, сега тук ми се подава синята риска отдолу. Зависи с какво облекло съм, наистина, те се променят. Понякога са сини, понякога са зелени, понякога са сиви. Кафяви и черни още не са били. Ако трябва да отговоря на въпроси, да. Магнит. Колко жени са ти казвали, ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Това е много изтъркано, сигурно. Не е изтъркано, то си е дженк. Смешка е, не съм ги броял сега. Пак ще излезе нескромно. Харесват ми очите хората, и мъжете, и жените. Трябва ли един мъж да бъде скромен? Скромността не съм сигурен, че е довела някой до положителни резултати, но човек трябва да бъде умерен. Умерен във всичко. Трябва да знае възможностите си, трябва да знае колко сили има. И спрямо това да действа. Ех, тези очи. Между другото, много харесвам идеята на предаването, да се сблъскват различни гледни точки. Да.
И е много важно да имаме култура на спора. Защото аз мисля, че ние в България не умеем да спорим. Ние или стоим на страна и не смеем да влезем в спор, или сме изключително агресивни, не сме склонни да изслушаме, не сме склонни да извадим някакви аргументи. Аз също много се паля, нали, отправям критика към себе си. Така че предавания, в които се сблъскват различни гледни точки, са полезни и всеки може да си изкаже мнението по всяка тема, според мен. Точно така ще продължим да си изказваме мнението след една реклама. Обещах ви, че ще отскочим и до Дубай. Сега, според мен, е най-хубавото време на годината в Дубай. Какво се случва там с COVID, не знам, но ще си говорим за архитектура, за дворци, за брутализъм, не, за други неща. След рекламата.